отново винаги жените ще бъдат първи. Кристина Георгиева, временен водач. Последния пръскъв за комари. Гори повече масло, отколкото бензин. Тук стана много интересно. Първа, втора, трета, четвърта, пред 8 и ни доди, бе. След първа обиколка, временен лидер Кристина Георгиева, втори веднага след приключване на финал дивизия Туринг да се готвят за финална серия дивизия Бъги. Последното вече го видяха Реноя. Нов опит за Захари Стоянов да вземе първата позиция. Но Кристина Георгиева за пореден път се доказва за железния бой. Ръгам на четвърта и тим да му няма. Винаги в тази дивизия е имало поне по една жена, която винаги е размесвала картите в тестето, наречено Туринг. Кристина Георгиева, малко по-минало време. Друга състезателка Красимира Стоянова също така разместваше класирането на мъжете. От мъжка гледна точка той голям срам жена да мине. Я не мога да спа, си смиря името. Съвсем малко остана до заветния кариерен флаг. Все още временен водач е Кристина Георгиева. По-нейните стъпки Захари Стоянов и малко по-на-голяма дистанция Огнян Каменов. Нека да имат готовност за подредба в стартова решетка състезателите от дивизия Бъги. Красимир Шинков, Бойко Янков, Галин Георгиев. Но първо трябва да отразят кариерния флаг и победа за Кристина Георгиева. Второ място за Захари Стоянов, трето остана Огнян Каменов. Нека да заповядат и участниците от дивизия